Гражданите могат да проверят номера на избирателната си секция и мястото на гласуване в предстоящите избори за членове на Европейския парламент по интернет, с СМС или по телефона. Справките се осигуряват от Главна дирекция Гражданска регистрация и административно обслужване към Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Информация чрез интернет може да се получи на адрес www.grao.bg. Сайтът предоставя и възможност да се подават искане за гласуване по настояща адрес по електронен път и да се регистрират издадените удостоверения за гласуване на друго място от общинските администрации след идентификация с електронен подпис. Другия вариант за получаване на информация е чрез СМС, който трябва да бъде изпратен на номер 180. 24, Номерът е единен и за трите мобилни оператора. Цената на един СМС е 25 стотинки без ДДС. В текста гражданите трябва да изпишат единствено 10 цифри на своето ЕГН. Системата връща отговор с номера и адреса на избирателната секция. За секцията си може да се осведомите и по телефона, като изберете 0814-726. Номерът е безплатен за цялата страна.